Господа, на Бога, братя и сестри. Нека да се изправим, нека да започнем нашето служение. 18 часа. Халелуя. След още малко. Господи, отново Ти благодарим, Татко. Отново Ти благодарим за това, че вратата на Твоя дом е отворен и ние сме тук пред Тебе, Господи. Отново ние Ти благодарим за това, че Ти си дал кръвта заради нас. Отново ние Ти благодарим за това, Господи, че пострада за нас. И Те молим, Господи, наистина в името на Исуса, в името на нашия Бог и Цар, да дадем тази почет и днес към Тебе. Господи, мир и благодат към всеки един дом. Господи, ние сме тук в Твоят храм, но Ти пази нашите домове, Господи. Ти бди над нашите деца, Господи. Ти бди над всичко, което ние сме сторили и правим, Татко. Бди над нашите мисли, бди над нашите сърца, Господи. И Те моля в името на Исуса Христа, Татко, за това. Молим Те, Господи, сега и за хвалението. Наистина, нека Те да бъдат Твоето хваление, Господи. Не на нас, човеци, а да бъдат ангелски хор, Господи, които ще издигат песни към Тебе, Господи. За хвала, Господи, която Ти заслужаваш, Господи. И аз Те моля, Татко, Твоята ръка да бъде върху тях, Господи, да ги пази, Господи. Благослови ги, Господи. Стигай, Господи, чисти сърцата им, Господи. Умовете им, Господи. Помажи ръцете им, Господи. Помажи устата им, Господи. Молим Те, Татко, молим за това. Издигаме Те, прославяме Те и в нашите сърца и в нашите умове, Татко. В името на Отца, Сина и Святия Дух Те молим. Амин. Нека да хвалим Бога, братя и сестри. Алелуя. Амин. Готови ли сте да хвалим Царя на царите, Господа на господарите? Готови ли сте, църква? Амин! Нека да изключим всичко, онова, което до сега било в мислите ни, да изключим всичко онова, което сме правили до този момент и да се потопиме наистина в присъствието, в помазанието на Духът, защото Святия Дух е тук. Господ е тук и стоите пред Него, не пред човеци. Затова задай си въпроса, как стоя пред моя Господ и как трябва да го хваля. Не позволявай на дявола да затваря устата ти тази вечер. Напротив, отвори твоята уста, най-вече сърцето си и хвали Татко. Издигни ръце тази вечер и кажи: Господи, в знак на моята вяра, аз сега издигам ръце и предавам своя товар и приемам от Твоето помазание. Искам да Те хваля, Господи, колкото и да ми е трудно в този момент. Аз искам да Те хваля, помогни ми, Свято Дух. Халелуя. Вдигам аз ръцете си към Тебе, Тъй прекрасен си Ти, от чудеса. Всичко тук изпълвай с добра си. Нека славата Ти се върху нас. Издигам аз ръцете си към Тебе.
Be
Хайде заедно, брат и сестри. Името ти свято. Ти си Бог, Емануил, ти си цар Иерусалим, ти си светлата утринна звезда, орелът на вечността и князът на мира, а ти си моя Бог, Исус. Ти си Бог, Емануил, ти си цар Иерусалим, ти си светлата утринна звезда, орелът на вечността и князът на мира, а ти си моя Бог, Исус. Красота и чистота има в небеса за твоята душа. Не мрази, остривато красота и чистота има в небеса за твоята душа. Не мрази, остривато ти си Бог. Ти си Бог, Емануил, ти си цар Иерусалим, ти си светлата утринна звезда, орелът на вечността и князът на мира. Ти си моя Бог, Исус. Новото небе, новата земя, ще живеем с Христа. Ангели ще пеят с нас, така ще бъде всяко. Новото небе, новата земя, ще живеем с Христа. Ангели ще пеят с нас, така ще бъде всяко. Ти си Бог. Ти си Бог, Емануил, ти си цар Иерусалим, ти си светлата утринна звезда, орелът на вечността и князът на мира. Ти си мой Бог, ти си моя Бог, Исус. Това е Той. Това е Той, твоя баща. Не забравяй ти всичко това. Всичко това. Страхува се, лута се, огони се, живее за
Христос. Благословен да бъде Неговото свято име. Той заслужава да го хвалим, да го величаем. За Неговите прободени ръце, за Неговите прободени нозе, за тази кръв, която се е полена на кръста. В тази кръв, в която имаме изцеление, освобождение и благословение. И ние ти благодарим за Твоята жертва, Татко Свет. Благодарим ти за Твоята кръв, Исусе. Благословено да бъде Твоето свято име. Отдаваме ти цялата слава, защото си Бог на боговете, цар на царете и лекар на лекарите. Защото ти казваш, аз съм пътят, истината и живота. В тебе има живот за нас. Ние за това хвалим Твоето име, защото си спасител на нашите души. Защото остави Твоя трон, остави небето и дойде на земята, за да сплакува за нас, за да покажеш пример за нас, Татко. Благодарим ти, Исусе. Благословено да бъде Твоето свято име. И ти отдаваме цялата слава. Цялата слава е за Теб, Исус. Цялата слава е за Теб, Боже. Благословено да бъде името Ти. Вярата ми е в Тебе, силата ми е в Тебе, надеждата ми е в Тебе, радостта ми в Тебе, Исусе. Заедно да кажем. Вярата ми е в Тебе, силата ми е в Тебе, силата ми е, надеждата ми да бъде в Исус Христос. И силата ти да бъде в Исус. Алелуя. Айде заедно цялата църква да кажем още Бог. Още Бог и цар си на цялата земя. Няма както Те, цари Господа. Още Бог и цар си на цялата земя. Няма като Те, цари Господа. Вярата ми е в Тебе, силата ми е в Тебе, надеждата ми е в Тебе, радостта ми в Тебе, Исусе. Вярата ми е в Тебе. Вярата ми е в Тебе, силата ми е в Тебе, надеждата ми е в Тебе, радостта ми в Тебе, Исусе. Още Бог и цар си на цялата земя. Няма като Те, цари Господа. Още Бог и цар си на цялата земя. Няма като Те, цари Господа. Да ни глава се формая, да ни глава ще давам слава. Сърцето ми е радостно днес, че в него живее само Исус Христос. Да ни глава се формая, да ни глава ще давам слава. Сърцето ми е радостно днес, че в него живее само Исус Христос. Винаги, винаги, винаги ще пева. Винаги, винаги, винаги на Господа Христа. Винаги, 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 алелуя.
Благодарим Ти, Татко, за днешния ден, за тази привилегия, че сме събрани в Твоето име, Татко. Благодарен сме Ти, Господи, защото Ти казваш, където са събрани двама и трима, в Твое име там си Ти. И където е Духът Ти, там има свобода, Татко. Събрани сме в Твоето име, Татко. Ние Те хвалихме, ние Те величахме, Татко. Сега Те молим, Татко, да благословиш Словото Си, Татко. Благослови сега пастор Галя, Татко, Свет. Помажи устата му, езикът ми, от сърцето му, Татко. От главата до пръстите на краката му, Господи, сега да тече Твоето помазание. Така че това Слово, което ще освободи, Татко, да бъде освободено чрез помазанието и силата на святите му. Дух на мъдрост на Слово, нека да се открие, Татко, днес. Помажи, Господи. Говори Словото Си, Татко. Подготви сега сърцата на моите брати и сестри. Подготви умовете им, Татко. Всяка една крепост на домовете им да падне, така че да има свобода в сърцето. Когато се проповядва Твоето Слово, да дойде сега освобождение в сърцата и тяхното сърце да бъде доброто, почна, Господи. И когато Твоето Слово, Господи, се посее днеска, нека всеки един от нас днеска с решение. Нека да бъде, Господи, нашето слушане да бъде благословение, Татко Свет. И да не бъдем само слушатели и читатели на Твоето Слово, но да бъдем изпълнители на Твоето Слово, Татко. Така че, Господи, благослови нашето слушане. Помажи и пастора, Татко, в името на Исус. И нека това, което чуем днеска, да бъде за изобличение, за поправление, за наставление, за поучение днеска за нас. И когато Твоето Слово ни изобличава, Татко, ние да го приемем с радост. И не само да го чуем, но да го изпълним, Татко Свет. Благодарим Ти в името на Отца, Сина и Святи Божи. Алилуя. Амин. Нека децата да останат, брат Желю. И стигни. На турски искам. Нека да се помолиш за децата. Rice Rabbime, sana şükrediyoruz bu saat bırakmamız için Rab. Sana şükrediyoruz Rab, sağ Mesih. Bugünkü günde bizi bir araya topladığın için kardeşlerimizden. Rab, sana şükrediyoruz ki kardeşlerimizin yüreklerine koyuyorsun. Çocuklarını da alsınlar Rab, toplantıya getirsinler. Rab, bunun için sana şükrediyoruz bu anlayış için Rab, sağ Mesih. Rab, şimdi duacıyım. Bu çocukları kutsalsın, bereketlesin. Rab, onlar istiyoruz daha küçük yaştan. Nasıl yaşları büyüyor, onların imanı da sende büyüsün. Ve Rab, yaşları büyüdüğü gerekte Rabbi Samesik, belirli bir yaşa anlayış geldiği gerekte seni kurtarıcı olarak hayatına kabul etsinler Rabbi Samesik. Rab, biliyoruz ki sen insanı yarattığın gerekte onu bir sıtbayla, bir kaderle yarattırıyorsun Rab. Duacıyız Rab. Buradaki olan çocuklar, senin çizdiğin o kaderi yaşasınlar Rabbi Samesik. Senin çizdiğin o şekilde Rab, sana övgüler sunsunlar Rab. Şeytan onların için her ne hazırladıysa ileriki hayatında onları saptırmak için Rab İsa Mesih'in adından kırıyoruz, yok ediyoruz. Rab, çünkü sen bize bu yetkiyi verdin, çarmıhta aldın o yetkiyi ve bize verdin. Ve biz de bu yetkiyle istiyoruz. Çocuklarımızı kutsalsın, bereketlesin. Onlardan pastor, diakon, apostol, prorok Rabbi Samesik, благовестител, учител Rabbi Samesik onlardan çıksın. Rab, yaşayan her can sana övgüler sunsun Rabbi Samesik. Sana şükrediyoruz yerden taktına kadar. Slovunu bereketle ve kutsal. Bunlar istedik Rab İsa Mesih'in adından. Amin. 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 Хайде, децата може да се заминат. Неделното училище, тези, които няма да отидат на неделното, нека да стоят при майка си, при баща си. Малко така да се поуспокои. Моля ви, наблюдавайте децата си. Не ги оставяйте да бегат наляво и надясно, да излизат отвън. Наблюдавайте децата си. Вярно, Бог е велик, Бог е могъщ, но ако нямаме мъдростта как да бъдем с нашите деца, белята става бързо. Халелуя! Слава на Бога, братя и сестри! Радвам се, че отново съм тук, отново мога да ви послужа на вас с Божието Слово. Надявам се днес наистина да съм изчерпателен.
да свърша на време, да представя това, което ми е на сърце. Не ми е говорил Бог, няма да ви казвам Бог каза, Бог ми говори. Вие ще решите сами накрая дали от Бога или от мен. Но всичко това, което ще говорим, ще е от Словото. Днес, може би, ще засегна една част от нас, а може би няма да засегна, ако ние живеем праведно, може би няма да бъде засегнати. Какво искам да говорим? Много от нас знаем и сме чели и сме преживели доста неща. Нали? От добро не сме дошли в Божият храм. Тук, знаете, е най-голямата болница. Божият храм винаги е бил за това да предадеш това, което е на сърцето ти, това, което те боли, да го предадеш на Бога. Но има някои неща, които пречат на дадения човек, или пречат, аз няма да посочвам хора, за мен ще си говоря, пак отново, обичам да се разобличавам. И представете си един, кой не получава нещо. Този, който е затвърдил сърцето си или закоравил сърцето си. Който егото му е толкова голямо, че не вижда нищо, освен само себе си. Или, може би, не получават тези хора, които не дават сиреч, не дават място на Бога да работят с него. Бог да работи с него. Може би не получаваме, някой идва тук в църквата за изцеление. Може би идва един път, 2 пътя, 5 пътя, 20 пътя, моли за нещо да бъде изцелено от него, но не го получава това изцеление. И се чуди, ама защо? Нали ходя на църква, нали аз се моля, нали братята се молят за мене, ама защо все при мен не се получава? Защо все при мен е най-трудно получаването на дадено нещо? Защо аз като отида, например, в банката, там не се заключвам? Все за мен не може, все на мене не става, все за мен е трудно, все не мога да се намеря работа, ама аз ходя, Господи, аз идвам в Твоя храм, аз идвам в Твоя дом. Аз ще ви кажа защо понякога не се получават нещата. Сега, има две вероятности. Първата вероятност е, както Павел беше казал, че има трън в петата си и Бог му казва, но достатъчно е моята благодат и моето благословение върху тебе. И този трън да си го носиш. Сега, дали е било действително трън в петата му или нещо друго е било в живота му, което му е пречело за... Той искаше изцеление, а явно е било действително трън. Не знаем. Но или е това, или нещо си направил и не си допуснал Бог близо до теб. Сега, ама как, брат, аз идвам на църква, аз се моля, аз всеки ден чета слово, може би, или аз говоря за Бог, или Бог ми говори на мене, Бог идва в моите сънища, Той ми дава откровения, Той ми дава това, това. Той ти дава, но ти не си допуснал Бог наистина до себе си. Знаете ли, че Бог може да дойде при тебе и да ти говори цяла нощ, да ти даде откровение за даден човек, да ти даде откровение за самия теб, да каже ти ще бъдеш най-добрия, ти ще бъдеш и ще говориш Божието Слово, ти ще правиш това и това, ти ще бъдеш най-богатия, ти ще бъдеш това, ама не ти казва кога. Някой получава ли такова откровение? Бог ми говори, добре, но кога? Кога ще получа това спасение? Кога ще получа това изцеление, което аз се моля да получа? Бог ми каза, ще ме изцели. И Бог никога не лъже. Бог, когато ти каже нещо, Той ще го изпълни. Но кога? Нали има една дума. Защо, Господи? Защо? Защо на мене, Господи? Все на мене, Господи? Все не става за мене, Господи. Нали? Но кога? Аз съм се питал доста през тези години, защо
минаваме през тези изпитания? Защо човек трябва да минава през това изпитание? Защо човек, дали е от Бога това допуснато до тебе, дали е Сатана постоянно с тебе, дали има дух на спукана гума, както каза един брат, дали има дух на падане на клон или на нещо от този род, или нещо ти в тебе е объркано и не си допуснал Бог до толкова, че да промени живота ти. Аз съм съгласен с това второто, че не допускаме Бог да работи с нас. Значи, ние можем да говорим за Бога, ние можем да се поканеме на Бога, но не го допускаме на 100% в сърцето си. Днеска това искам да ви говоря, искам да ви кажа, да ви насърча, не искам да ви унижи или пък да се смажим толкова много и да кажем: о, ма то направо ни смаза, о, ма ние нямаме. Не, днес искам да се насърчим един друг, да разберем как работи Бога. Знаете ли, това е все едно, аз така отворих тази малка темичка в Манхайм преди малко и сега пак ще го кажа. Защото то зависи от това, което говоря. Всеки е ходил в Франкфурт в посолството, нали? Всички сме ходили. Значи, той е в Германия това посолство, Франкфурт. Дано като стъпиш в това посолство, какво е? Това е една българска земя. Това е българско. Вътре работят българските закони. Той няма нищо общо с немските закони. Там като влезеш, като прекрачиш този праг от вратата навътре, ти си в България. Дори и полицията те гони. Щом го прекрачиш този праг, ти си в България. Полицията няма право да влезе. Без да има разрешение от българския, от посланника или нещо да има документ, за да влезе в тази територия на България. Така работи и Бог. Разбирате? Така работи и Бог. Ако ти си изградил в твоя дом храм на Бога, ако ти си постоянно с Бога, ако ти си оставил и си взел нещо Негово и си го сложил вътре в сърцето, вярвайте ми, прага няма да прекрачи нито един полицай да влезе. Пред полицай казвам, вие си разберете за какво става въпрос. Защото ние се борим с какво? С духовни сили. Ние не се борим с човека. Ти се бориш с духовната сила, която е отгоре и тя те напада, он е демон, казваш: този Сатана няма работа, този Сатана се мен напада, този Сатана удари детето ми, този Сатана направи това. Ще го прави и ще продължава да го прави. Защо? Защото Бог допуска тези неща да стават с тебе. Ама той Бог, ама как Бог ще допусне това Сатана да те докосне тебе? Ама как Бог ще допусне Сатана да премине и да дойде в твоя дом и да разруши дома ти? Как Сатана, Бог ще позволи на Сатана да го направи? Както позволи на Йов. Нали? Някой е чел Йов, нали? Знаете за какво става въпрос? Но той Сатана е с правото си. Ама той си ходи, влиза си при Бога. Нали знаете, че като казваме Сатана, то се е обвинител. Сатана означава обвинителя. Той отива при Бога и казва, и Бог се хвали с тия, които казва: ти видя ли моя Йов? Ти видя ли ония праведния Йов? Ти видя ли? Нали? Той казва: ти видя ли, бе, Сатана? Ти къде ходиш? Той казва: насам, натам, обикалям, назад, напред и следа твоите хора, дет си ги избрал, дет си ги призовал. Имайте на предвид, Сатана мрази човека. Сатана ненавижда човека. Сатана иска да убие човека. И той търси само начин как да го докопа човека. И когато ти нямаш тази част от Бога, когато ти не си пренесъл тази част от Бога да влезе в сърцето ти, ти имаш вътре част и право на Сатана да те докосне. Аз съм разказвал много тук една притча, така да го кажа, не от Библията, за богаташа с 3 етажа, който си купил къща на 3 етажа, не? Този
богаташ е купил, за тези, които не се чували, пак ще я разкажа. Защото тя е актуална за всички нас. И като казвам богаташа, това сте вие, това сме ние. Аз, ти, втори, трети, четвърти, ти си богаташа. Като казваме триетажната къща, най-голямата, това е сърцето. И този богаташ ще купува тази къща триетажна и казва: Исусе, ела с мен да живееш в тази къща. Да, но Исусе, аз давам горния етаж. Третия етаж. На високо. Там ти е добре на тебе, Исусе. Другите два етажа аз ще живея вътре. Там вечерта идва Сатана. Когато идва Сатана и започва да блъска вратата, богаташът става и започва да се бори с Сатана. Подпира отзад, он е блъска отпред, той подпира отзад, вика: Исусе, Исусе! Ма Исус не идва. Цяла нощ до сутринта Исус става, слиза долу, прави си кафе, взима си чашата, обикаля. Богаташът казва: Исусе, приятелю, къде беше? Сатана цяла нощ с мен се бори да влезе в този дом. Блъскаше тази врата, за да я разбие и да влезе вътре. Аз се бори. Аз ти вика. Исус казва: аз не съм те чул. Ти можеш да викаш, но аз съм на третия етаж. Аз не мога да те чуя. Ти си на първия долу. Не знам какво си правил. Богаташът казва: окей. Давам ти втория етаж. Слез на втория етаж. Живей там. Исус казва: добре, няма никакъв проблем. Знаете, Исус никога няма да напира да каже: аз искам долу на първия, да ни съгатвам по стъпалата. Ето е там, където ти го поставиш. Исус отива във втория етаж. Вечерта пак идва Сатана, пак започва да блъска вратата, пак има същата борба с богаташа, с тебе, с мене. Подпираш, викаш: Исусе, аман, заман, ела помагай. Ама Исус не идва. На сутринта пак Исус слиза, прави си кафе, пие си кафе и се разкарва. И ти казваш: Исусе, къде беше? Вчера пак по същия начин дойде и почна да блъска, без малко да влезе вътре този. Нали, он е рогатен, той силен. Без малко да влезе Исусе, аз ти дадох третия етаж, дадох ти втория етаж. Ти защо? Аз съм те виках, защо не идваш? Понеже, нали, ти си богаташа. Ти си му дал два етажа. Той ти е длъжен. Когато извикаш Исус, той да дойде при теб. Исус казва: чакай, не те чух. Аз съм на втория етаж. Ти си долу. Ти можеш да викаш, но аз не мога да чуя. Има таван между нас. Това, което викаш, не идва до мен. Тогава богаташа разбира, че от тая триетажна къща, която е купил, не трябва да даде нито третия, нито втория етаж. Трябва да даде цялата къща на Исус. Цялата къща, когато дадеш на Исус, цялото ти сърце, когато го предадеш на Исус в ръцете, да кажеш: Исус, ето аз нямам нищо вътре мое. Аз не оставам нищо на Сатана. Всичко това вътре в моето сърце е Твое. Ела заживей в моето сърце. И когато той го разбира, този богаташ, дава всичко, казват: окей, Исусе, давам ти целият дом. Давам ти го в Твоите ръце. Тогава вечерта идва пак Сатана. Почва, блъска вратата, Исус не подпира. Исус отваря вратата. И когато Сатана вижда кой е отсреща, казва: извиняй, аз обърках дома. И затваря само вратата. Исус е победителен. Амин. Остави този дом, остави ето тази граница, остави твоето посолство на Исус. Когато отидеш, да знаеш, че когато кажеш: Исусе, да знаеш, че тук, където ти си стъпал и си казал: Исусе, това нещо е Негово. И когато ти се молиш на Исус, на място, където е Негово, тогава стават нещата. Тогава стават изцеленията, възстановленията, тогава става онова обръщане отвън навън.
Ще прочетем една история в Словото. Добре, отвори брат на 4 царе. Не, това е 4 царе, 5 глава. Първият стих. 4 царе, 5 глава. А Нееман, военачалник на сирийския цар, беше човек велик и почитан пред Господаря си, понеже чрез него Господ бе дал избавление на Сирия. При това беше човек силен и храбър, но беше прокажен. Амин. Седнете, брат. Ще продължим надолу. Но вижте, искам да обърнете внимание на този първи стих. Погледнете този човек, Нееман. Значи не Нееман, он е футболиста. Нали? Нееман. Бог беше използвал Нееман и даде победа над Израел. Един сириец, един чужденец. Един прокажен при това, но силен мъж, се казва Словото. Този, който не вярваше в Бога. Този, който не се боеше от Бога. Той се боеше от неговите си богове. Той се покланяше на други богове Нееман. Той не беше избраният в рода си. Виждате Бог какво може да направи. Вижте. И представете си, този човек толкова добър, заятнал, добър в битки, убеждаващ. И тук Словото не напразно пише: човек велик и почитан пред Господаря си. Велик човек и почитан пред Господаря си. Много велики и хора сме виждали около нас. Почитани. Знаете ли, тази почет, която те си имат, понякога им пречи да получат това, което искат от Бога. Понякога им пречи това да поискат. Знаете ли защо? Защото аз съм велик. Кой е той? Аз съм велики. Но ще продължим. Нека да прочетем историята. Тя е много хубава. Днес така малко четем ще минем. Втория стих надолу. И сирийците бяха излезли на чети и бяха довели в Израилевата земя една малка мома, пленница. И тя слугуваше на Неемановата жена. И рече на господарката си: ако господарят ми при пророк, който е в Самария, и той би го изцелил от проказата му, тогава влезе Нееман да съобщи на господаря си, казвайки: така и така, рече момата, която е от Израилевата земя. И рече сирийският цар: стани и иди, и ще пратя писмо до Израилевия цар. И той отиде, вземайки в ръката си 10 таланта сребро, 6000 жълтици и 10 премени дрехи. И донесе писмото на Израилевия цар, в който се казваше: като пристигне това писмо до тебе, ето, същевременно пратих до тебе слугата си Неемана, за да го изцелиш от проказата. По-надолу от 7 стих се казва: а Израилевият цар, като прочете писмото, раздра дрехите си и рече: Бог ли съм аз, за да умъртвявам и да съживявам? Да праща до мене да изцеля човека от проказата му. Моля, проче, разсъдете и вижте как търси повод за скарване с мене. А Божият човек Елисей, като чу Израилевия цар раздрал дрехите си, прати до царя да рекат: защо си раздрал дрехите си? Нека дойде сега при мене и ще познае, че има пророк в Израел. И така Нееман дойде с конете си и колесниците си. Та застана при вратата на Елисеевата къща. И Елисей прати до него човек да каже: иди, окъпи се 7 пъти в Йордан и ще се обновят месата ти и ще се очистиш. 7 пъти да отиде да се умие.
7 пъти да отидеш да се измиеш някъде. Някой път гордостта ни не го позволява да вземем нашето си от Бога. Гордостта ти не ти позволява да достигнеш до това, което искаш от Бога. Знаете ли колко пъти аз съм чувал, Бог ми каза, Бог ми говори, Бог така, добре, хубаво, но внимавай какво искаш от Бога. Ако Бог ти каже нещо да направиш, както тук се казва, че пророка просто изпрати един от слугите си. Дете му кажете на тоя да вари да се умие 7 пъти и тогава всичко ще се оправи в него. Идваш тук в църквата и някой ти казва, но ти трябва да се оставиш целия на Бога. Някой ти казва, че твоето сърце трябва да принадлежи на Бога. Твоята къща трябва да дадеш изцяло на Бога. Селиш сърцето ти, сега някой ще каже, толкова къща днеска. Не. Всичко говорим духовно. Сърцето ти, душата ти, тялото ти, духът ти. Иде излиза от тук на половината. Иде излиза да казваш, кой е той да ми говори на мен така, по този начин. Той мен познава ли ме? Но ти си дошъл тук в Божият дом. Ти си дошъл при Божият пратеник. Ти си отишъл до там и не искаш да свършиш това, което Той ти казва, което Бог ти казва. Но тук вижте какво има. По-надолу ще 11 стига. А Наиман се разгневи да си отиде, като казваше, ето аз мислих, че той непременно ще излезе при мене, ще застане и ще призове името на Господа, своя Бог, и ще помаха ръката си върху мястото и така ще изцели прокажения. Много от нас чакаме някой. Духа е тука! Мятаме! Падаме от духа! Много от нас чакаме. Аз чакам пастора да дойде до мен в името на Исус. Ама не става. Аз чакам да този Божен, който работи за Бога, който изцелява, лично до мен да дойде. Аз съм да го видя лично да е тук. Да му кажа лично, да видя Бог как работи чрез него. Нема. Но вижте по-надолу. Реките на Дамаск, Авана и Фарфар не струват ли повече от всичките води на Израиля? Знаете ли? По-надолу ще видим защо. Не мога ли да се окъпя в тях и да се очистя? Затова той се обърна и си отиде много разгневен. Понякога се обръщаме тук от църквата и си отиваме разгневени, защото не сме получили нещо от Бога. Аз дойдох с вярата, аз дойдох с не вяра, а с очакване, че нещо ще се случи в тази църква. Аз дойдох с очакване, че може би моят опериран крак, мърсал на Бога, не му боли, ще изляза и няма да имам нищо по него. Аз дойдох с очакване да изцелявам. Аз дойдох с очакване. Ти може да идваш с голямо очакване. Може да дойдеш с голямото очакване, но дали си взел парченце Бога, за да имаш това очакване? По-надолу се казва, най-брат надолу, 13 стих, а слугите му се приближиха да му говориха, казвайки, татко мой, ако ти беше заръчал пророка нещо голямо, не би ли го извършил? Колко повече прочее, като ти казва, окъпи се, очисти се. Дай надолу. Тогава той слезе да се потопи 7 пъти в Йордан, според думите на Божия човек, и месата му се обновиха като месата на малко дете и очисти се. Вижте, не знам дали сте гледали, има един клип за Наиман. Направено така филмче за деца. Много ми харесва. Много ми харесва как Наиман слиза от коня
показан и ми харесва как се крие от слугите си. Знаете ли защо? Да не го види никой, че отива в оная мръсна вода, в Йордан, да се потопи, че ажеба някой да не му каже нещо. Защото четохме отгоре, че той беше властен. Четохме, че той беше спечелил битката, спечелил войната. Четем, че той е силен мъж. И там се показва как той се крие. И тези негови слуги надничат през едни камери да го видят дали ще се изкъпва. Тук се казва, че той се потопи. Понякога някой ще ти говори. Чуй здравият разум. Ние благодарим на тези слуги, защото му говориха и му казваха: слушай, ако пророка искаше нещо голямо да дадеш, нямаш ли да го дадеш? Ако някой дойде и ти каже: Бог ми каза, продай колата си, ела, тук ще бъдеш, няма ли да я продадеш? Искаш да бъдеш изцелен, няма ли да я продадеш тази кола? Всичко би дал. Всичко би дал, за да можеш да ходиш, за да можеш да мислиш, за да можеш да ядеш. Всичко би дал. Но Бог не иска. Бог иска да направиш една крачка. Бог иска да те види докъде си. Бог иска да види колко ти вярваш в Него. Някой път ще те накара. Бог ще те накара някой път наистина да влезеш в мръсна вода, за да очистиш себе си. Бог ще те накара да се потопиш в мръсната вода, за да пане мръсотията от теб, за да придобиеш благоволението на Бога, да махнеш оная мръсотия, която се натрупа, и да кажеш: Господи, аз съм тук. Ай, 15. Тогава той се върна при Божия човек с цялата си дружина и като дойде да застана пред него, рече: ето, сега узнах, че няма Бог в целия свят, освен в Израиля. Затова, моля, приеми сега подаръка от слугата си. Дай надолу, брат. И той каза: заклевам се в живота на Господа, комуто слугувам, не ще да приема, а той го принуждаваше да приеме, но отказа. И тогава идва това слово в Новия Завет, където се казва: даром си приел, даром давай. Даром се приели от Бога. Даром давайте. Даром давайте Словото. Ако Бог ти е дал дарби на изцеление, даром изцелявай. Върви сам, постави ръката си, кажи: в името на Исус. Ама на, брат, ето ти дата. Не взимай. Не взимай нищо, защото Бог ти го е дал даром. Защото Бог, ако искаш от тебе нещо, ще да иска и ти нямаш да го дадеш. По-надолу, брат. Тогава Нееман нарече: ако не е то, нека се даде, моля, на слугата ти това за 2 маски, за 2 мъски от тая пръст. Защото слугата ти не ще вече да принася на всеизгаряне нито жертва на други богове, освен на Господа. Амин. Сега, този стих казва Нееман така: слушай, що не искаш ти от мен да ти платя нищо? Аз искам от твоята земя, от Израелевата земя, 2 каруци пръст. Искам 2 каруци пръст от тази Израелева земя, тук, където Бог е тук. И аз като взема тая пръст, сега отиваме вече към посолството. Отивам си например, в Белгия, ама съм взел от Израеля пръст. И казвам в Белгия: ето, поръсвам тези 2 каруци пръст. Това е твоето място, Господи. И аз стъпвам на твоята земя, Господи. Тук, където ти ме изцели. Тук ти живееш върху това място. Господи, ето аз съм тук. И Нееман това прави. Казва: сега разбрах, че няма други богове, освен Твоя.
освен този Израилевия Бог. И казва, моля те, дай ми да си взема 2 каруци пръст от това парченце земя, Израилевата земя, защото Бог живее върху тази земя. Бог благославя тази земя. И аз знам, че когато взема това, аз ще го посея в моя двор, там в Сирия, и тук ще бъде Господ върху момента. Това днес ние можем да го направим. Като вземеш Исус и постави в сърцето си. Като повхвърлиш това всичко твое, което си мислиш, че някога нещо е вършило в твоето сърце. Премахни го. Защото тогава Бог ще започне да изцелява в твоя дом. Знаете ли защо? Защото Бог казва, ето, аз стъпвам на тази територия. Тя е моя. И никой няма право да я взима. Защото аз съм я дал. Защото това момче, или това момиче, или тази жена, или този мъж иска парче от моята земя. И Бог ще бъде винаги до теб. Бог ще бъде винаги до теб в каквото и да минаваш. Бог казва в Псалома, дори през мрачната долина да си, дори да си потънал в твоите мисли, дори да си потънал в най-мрачното ти съществувание, в най-големият ти проблем, Бог казва, аз ще те изведа от там. Бог казва, аз съм до тебе, аз ще те изведа. Ние сме заедно с тебе. Не, че няма да вървиш. Не, че няма да влезем в онова. Някой път до такава степен ми се идва да оставя всичко. Разберете го, брати и сестри. Идва ми се да захвърля всичко, да махна и да кажа, заминавам си и край, нищо тук, ни Германия, ни църкви, ни нищо. Знаете ли, но тогава идва онова усещане и Бог казва, аз съм с тебе. Всяко едно премеждие за тебе и за мене, накрая има финиш. Накрая имаш победа и ще имаш нещо награда. За тебе ще има награда. Бог казва, вижте, ама моят проблем, аз се напред го говорихме това, моят проблем е най-големият проблем. Не, твоят проблем е просто... Не, както го викат хората. Нищо не е. Проблемът ти не е никакъв само тогава, когато поставиш Бог пред всичко. Ще минаваме през трудности. Ще минаваме през мрачни дни. Ще минаваме, някой ще стоят в тези дни. Аз съм го говорил предния път, преди 1 година, това слово. 3 дена можеш да стоиш в тъмнина. Можеш да стоиш 3 месеца в тъмнина. Можеш да стоиш 3 години в тъмнина. В някъде там, където се потопил. Йона беше в 3 дни в рибата. За това, че не беше се покорил на Бога. Ти ще стоиш в тая тъмнина. И тогава, когато паднеш на колене и се покориш на Бога, и тогава онази риба ще те изплюе. Тогава онази риба ще те махне от себе си, ще каже, върви, че на Бога трябваш. На мен не ми трябваш. Да, ще имаш корона от водорасли, но те ще се премахнат. Павел беше 3 дни сляп. Защо? Ние си мислим, че на нас всичко ни е... Днес е много хубаво. Представете си Павел, който гонеше църквата, който искаше да убие църквата, който ги ходиш, той ги фащаше. Той беше получил един талимат, в който казва, ето аз ме удостовериха да хващам всеки един такъв като вас. Ето, вие сте християни, вярвате в Исус. Но Бог така направи. Така завъртя живота, че Той обърна всичко отвътре навътре в него. Това Исус прави със всеки един от нас, брати и сестри. Много ми харесва, аз това слово ще видя някога да ви говорим. Исус дойде да обърне живота ти. Вътре и навън. Исус дойде да покаже как ти трябва да ходиш, как ти трябва да държиш до Бога, как ти трябва да си с Бога, как трябва да си като Нееман, да вземеш нещо на Бога
да го превазираш и да кажеш, ето, това тук днес е на Бога. И аз съм стъпил на Божия земя и аз знам, че Бог няма да ме остави, защото Той ме изцелява и възстановява. Амин. Знаете ли, Нееман обърна живота си. От пълководец, от силен и смел мъж, от такъв, който не даваше на никой да му говори, той казва, дай ми парченце. Аз ще взема парченце от тази земя, защото знам, че Бог, който е в Израел, искам да го направя и мой Бог. Аз знам, че аз повече няма да давам никакви жертви на останалите богове, аз ще давам жертва само на този Бог, който е Израелите Бог. Но днес Исус иска жертвата от тебе какво? Хора, Исус каква жертва иска от нас? Едно сърце. Ама Той е много. Той е много. Аз ще ви кажа, че е много. Някой може да избере да колят агне. Аз съм съгрешил, Стария Завет, коля едно агне. Да се изгаряне. Хайде, там да се едат на хлябовете. Много е трудно да се остави сърцето в жертва. Едно сърце да жертваш за Исус, да го погледнеш и да кажеш, слушай, Исус жертва себе си за мен. Аз жертвам сърцето си за Исус. Тогава вярвайте. Това, което пише в Словото, ще се изпълни в твоя живот. Това, което е дадено в Словото, ще преизпълни твоето сърце. Тогава ти ще разбереш как да живееш за напред. Вижте, оставете всичко това друго е суета. Да бягаме след пари, да бягаме след нови жилища, да купим, да оставим на децата. Всеки иска да купи и да остави на детето си. Аз съм израснал в бедно семейство. При условие, че моите родители бяха твърде много богати. Знам как го разбирате това. Моите родители бяха много богати. Аз само... Там няма да се чуи много, но... Моят дядо, сега да отидете да питате в моя град, са яли в златни чини и златни парици. Там се продаваха златото и моят дядо отиваше и изкупуваше това злато на много. Но аз израснах като най-големия бедняк. Аз ходих на училище с на брат ми Яки. Представете си такъв човек как може да приеме Бога. Нали, всичко му е обратно. Няма Бог, защото съм израснал в беднотия. Няма Бог, защото няма пари. Всичко слагаме си в пари, в средства, в внимание. Когато ти си добре, то се благословен от Бога, то си има много, защото вижте, видите ли, той е най-големия вярваш в Бога. Няма такова нещо. Няма такова нещо. Ама това го разбрах. Знаете, разбрах го и то през много камъни. Разбрах го и продължавам да градя себе си, да изграждам себе си, моят дом да го изграждам. Надявам се да бъде изграден до края, до моя вървеж. Така се надявам за всички останали. Да разберете, че това е суета. Да, тук всички сме дошли да работим. България не е толкова добре. Разберете, ние затова сме тук в чужбина. Всеки е дошъл за едно парче хляб, те казва. Работи тогава за парчето си хляб. Остави всичко в Божиите ръце. Миналата седмица говорихме, че търси Божието царство и всичко друго ще ти се прибави. Но това е лошото при нас, че ние не търсим Божието царство. Ние търсим първо всичко да си набавим, да си прибавим и тогава да речем слава на Бога! Аз имам всичко. Да, но Бог не иска така. Кажете ми в Словото, някой такъв ли беше? Някой работеше и имаше много пари. Ами Павел остави, той работеше, разбирате ли, той говореше Слово, той обикаляше с години и да ни пречи на църква, той работеше, шиеше мрежи, палатки. Ами той Петър беше рибар, остави рибарството и замина да ходи, да хваща, да души да хваща.
работеха, всеки нямаше такива средства. Те обикаляха, те нямаха къщи. На Петър си имаше момча да има някъде да пише нещо за жена му, да пише за децата им, да пише какво са правили. Някои от нас смятат, че като приемат Бога и като говорят на това просперитетно слово, че Бог видиш, ще ти даде всичко, ще ти прибави всичко. Ами аз да лъжа, бе, човек. Ама защо? Защото първо трябва да минеш. Има си етап. Бог ще те пречупи, Бог ще те отчука, Бог ще те накара да минеш през всеки един етап, който Той е минал. Исус, да не му е било много добре. Когато ходеше мнозинство, казва се, хиляди души ходиха след Него и Той проповядваше, да не би да имаше. Но те го хулиха, те го плюваха, те го замеряха с камъни, на няколко пъти искаха да го убиват. И ние си мислим, че ние тук, когато сме в църквата, на нас трябва всичко да ни е добре. Няма да ти е добре. Но ще ти стане добре, ако вземеш част от Бога и ако оставиш Бога. Тогава ще кажеш, ето, това е Израилевия Бог, който изцеляваше, възстановяваше и сега Той е при мен. И аз го приемам за мой Бог, както Нейман прие този Бог и каза, никъде в целия свят няма такъв Бог като вашия. Разберете го, че ние сме онази, ония израстък от смокинята. Ние сме израстъка, ние не сме смокинята. Бог точно това иска, този израстък да стане неговото. Бог иска да видиш и да четеш какви работи е вършил с Израиля. Знаете ли защо? Аз винаги, когато повярвах, си казах, добре бе, защо нали Бог тук на всички трябва да ни е Бога? Защо точно на Израел? Защо този Бог работи точно с Израел? Някой запитва ли се за тия неща? Защо пък на Израел Бог? Защото Той Бог избра този народ. Избра чрез този народ всички други народи да видят как този Бог работи с този народ. Как този Бог им дава победа във всяка една битка, как този Бог ги възпитава, как този Бог ги храни, как този Бог ги изцелява, възстановява и ти да кажеш, аз искам да съм майна от България, искам да вървя в Израиля. Ама що ми? Защото там е Богът. И аз искам да съм здрав, да съм читав, и аз искам Бог да ме храни. Ами тук тангра нещо не ми дава да ям. Защото ние в България не знаете, има тангри, не знам си какво, нашите богове. Византия. Всякъде има богове. В цялата свят има богове. Ама един е истина. Един е, който възстановява, един е, който храни, един е този, който изцелява и възкресява. И един е този, който дава вечен живот. Амин. Добре, имам още. Имам. Дай надолу, брат. 17-18. Господ да прости това нещо на слугата ти. А когато влиза господарят ми в кърпището на Римона, за да се поклони там и се подпира на ръката ми, се навеждам и аз в къпището на Римона. Като се навеждам в къпището на Римона, Господ да прости това нещо на слугата ти. Дай 19 стих, брат, и рече му, иди си с мир, и така той отиде от него известно разстояние. Да си отидеш с мир. Нейман казва, Нейман, Бориста ми влезе. Нейман казва, слушай, аз ще постеля това, което съм взел и моят господар да влезе и той да се поклони и Бог да прости на мене и на него. И видиш ли, не само аз да повярвам както съм повярвал в това изцеление на този Бог, но и моят господар, и моят цар да бъде там. И той да повярва. И от един не вярваш, само вярваш.
И от един, който е много закоравял, става един много лек. И един, който вижда онова нещо, което е очаквал от Бога, казва, аз искам частица от Божието за мен. Днес откършете частица. Кажи, Господи, ела и вземи всичко това. Господи, аз искам Твоята пръст искам, Господи, да поставя в дома си. Господи, аз искам да стъпвам на Твоето Слово, Господи. Аз искам да живея с Твоето Слово, защото без Тебе нямам нищо. Всичко е суета, гонене на вятъра. Нямаш. Да се научим да оставим Бог да работи с нас. Да се научим. Вижте, ние ще се учим, докато сме живи. Този ден в тази църква ще се говори и за книгата Откровение. Давно не сме говорили по книгата Откровение. В Манхайм говорих една малка част от книгата Откровение. Там се казват едни много тежки думи. Кои ще бъдат навън от вратата и кои ще влязат вътре. Прочете си. Четете тази книга Откровение. Не искам да ви плаша. Както казах в Манхайм, когато я прочетеш и ако изпълняваш всичко това, което Бог е наредил в тази книга, няма защо да се страхуваш, защото ще получиш дара си. Там всички ще бъдем на осъждени, но едните ще бъдат съдени за какво? За бездната, за маха, за изгаряне, други ще бъдат осъдени за даровете си, за това какво ти си спечелил, за това как ти си живял в този свят, какво си правил в този свят, дали си поставил Бог в сърцето си, дали си го измислил някъде в твоите си неща. Днес да бъдем като Нехемия. Идваме разгневени, идваме нежени, ние трябва да получим нещо. Не. Трябва пастора да ни даде нещо, трябва той да ни изцели. Пастора трябва да сложи ръка. Защо кара някой друг да върви при този човек да се моли за него? Мисленето ни е грешно. Бог казва в Словото си, че на всички дава. Изля духът си върху всички. Върху всички, казва, изля духа си. И днес Святия Дух да бъде във вас като изцелител. Ако приемете да работите за Бога, хора, отварям една малка скоба и завършвам. Колко от вас са сядали в дома си и са казали, добре, окей, Господи, аз те избрах. Сега накъде? Сега с Тебе ли съм? За Теб ли ще работя? Или какво? Словото се казва, че не трябва да сме слушатели, не трябва да сме изпълнители на Словото. Какво е да изпълняваш Словото? Бог каза, идете, говорете на това, на народ. Идете. Благовествате ли навън? Благовестието е най-хубавото нещо. Просто да застанеш до някой да му кажеш, приятел, ти знаеш, аз ходя на църква. Той ще кажа, ма ти си от уния. Ма ти откачива. Ама те не сатанисти, ти как му вървиш в тази църква? Защото аз виках на моята така. А моята съпруга вика, ама ти къде си тръгнала? Ти си те вашите църкви, аз... Моя град имаме една църква, хората палят свещи вътре, кандилото. Някой има кандил вътре, попа. Викам, вашите попови къде са? Знаете ли? Това е една друга тема за попоите. Тук наистина видях Бог как работи. Видях онова живото, което не се вижда. Видях как мога да кажа на едно, което не го осъзнавах кой е, и да кажа аз го обичам. Знаете колко трудно аз казвам аз го обичам. Питайте моята си. С толкова години женени, не знам.
Три пъти съм казвал, че обичам. Но аз всеки ден казвам на Господи, аз те обичам. Да приемеш Бога в това незнание, да кажеш на някого, че обичаш, без да си го видял. Ето това е. Знаете ли, че понякога, когато казваме на срещан човек, аз те обичам, ние вършим някакво болни неща. Като кажеш на даден човек, поне аз така съм израснал, затова аз не обичам да казвам тази дума. Като кажеш някой обичам те, той има задна мисъл. Ако кажа на моята съпруга, например, не е ставало, няма и да стане, но давам пример с нас, някой да кажа, че тук се обичавам. Ако я кажа, аз те обичам, защото аз знам такъв човек, който казва, мога да обичам то скъпа, направо, не знам си какво, излиза навънка и звъни по телефона и казва на другата, аз те обичам скъпа. И аз го слушам. И моята се гледаме с нея, вика, жена му тук обичам. Навънка, значи е другата. И когато стане така, това е много зле. Когато казваш, обичам те, ти трябва да знаеш, че наистина обичам тази обичам. Без да искаш нещо от него. Аз не искам от Бога нищо. Просто го обичам за това, че той ме е изтрал. Просто обичам ти Бога за това, че той ще ви даде вечния живот, а не, че ще чакам от Бога моето, видиш ли, изцеление. И аз имам синусит, ходя с спрей в джоба си толкова години. Но знаете ли, мен не ми пречи това. Аз вярвам и аз виждам как изцелява до мене, моя брат. Аз съм виждал в тази църква толкова изцеление. Ние ще се молили и толкова изцеление има в тази църква. Така ли, брате? Мен не ме боли това, че аз не съм изцелен. Аз приемам това, което е. Даже винаги съм казвал, Господи, не на мен. Дай на този, който заслужава и който има по-голяма нужда от мен. Господи, достатъчно ти си ме извел. Аз от такъв, от нищожен, сега съм тук и говоря Твоето Слово. Аз от такъв, който хулих Бога, който мразих Бога, сега казвам, аз те обичам, Господи. Не съм друг. Това е да вземеш онази пръст, да я поставиш в дома си, в сърцето си и да кажеш, Господи, това е Твой дом. Ето, аз идвам всеки ден при Тебе, Господи, и съм на Твоето място. Аз съм стъпил здраво на Твоето място, Господи. Като отида в посолството, казвам, тук е България. Казвам, ето, аз съм българин, добър ден, и говоря на български, искаме ли си какво, ама тук е България, тук са други закони. И когато изляза оттам, е Германия. И аз реших най-накрая, викам, ще поставя Бог в сърцето си, че където да бъде в България, в Германия, в Норвегия, в Англия, Бог винаги ще се смени, аз винаги ще съм на Негова територия. Това да бъде и вашата територия. Господи, ние Ти благодарим за това Словото. Наистина, Господи, ела във всяко едно сърце там. Положи, Господи, Твоята пръст. Господи, положи я и Те молим, ако наистина да възстановиш там, където е разрушението. Молим Те, Господи, където и да отидем, ние да сме Твоята светлина, Господи, защото Словото го казваш. Молим Те, Господи, наистина да работиш с нас, Тато. И това, което Ти кажеш, това да бъде. В Словото се казва, Господи, каквато е волята горе на небе, такава да дойде и тук на земя, Господи. Твоята воля да бъде, не нашата. Молим Те в името на нашия Спасител Исус. Амин.